И за ред корец, аз ще ви покажа какво става на тази кола. Пак трубо дисмонта, се чувствам по-добре. И я почваме. Ръката ми. Тази кола го ще пита. И това беше. Добре. Пак ще пробваме. И този път ще сложим на най-първото слоя. Един. Не, на второто ще сложим един той стран. А тук ще сложим... Не ли ще сложим? Да. Ма са много голямо бе. Окей, това това. Това е на същото. Тук сложим това и почваме. Няма да можеш да смута няко. Не! Винаги. О, уау! Това не беше беше. Оп! Мисля съм. Благодаря, но нищо не съм. What? What the fuck? Monster truck. Yeah. Тук докато има реклама, аз ще буя чорапите. Ще отидем в хора. Няма нищо сега, така че ти е това. Защо съм и чакъв е. Ама, окей. Ау! Окей. Оу, чия сикова. Това е клип. Да. Тук ще яде точно сега. Ма ние вече не стане ли? То е вече 9 часа. Вижте тази събита 9 часа. Така не се прави. Ние така... Добре, това беше гано и не знам... И това не бе... Имаме последен път, добре! Трябва аз да го контролирам! Как? Добре, аз контролирам по-добре. Come on, dude! И... Не! Няма интерес, но там те е колко пъти да ти кажа, но желай, че го приемеш. Не ме интересува, че да ти кажа. Просто кажа, но така. Не знам, дали ще пръсна нещо или нещо. Окей, хора.
неща. Хиляди неща. Сега нищо не ми е, но... Ау! Той скочи, за да не се пребие нищо. Той се проби цялата река. Окей, сега. Пак! Не, благодаря. Не знаю, някой друг слушай. Мистер Дисман! Мистер Хефт! Нека и те попози само има. It's been a long day. Did I do my thing? Yeah, don't say my speed on the ticket. Oh no, I try to control them. Stiga. Ow. Ah, no, Stiga. Достатъчно се преби. Ма е добре. Не, добре е тази мечка. Това мечка. Добре. Да. Полицай се това, той седи. И сега през това. Аз нарочно така направих. Там е. Мечето е... Ла-ла, добре. И запак да видя. Той иска да скочи нарочно просто. Не мога да скоча. Той не може да скочи. Бе, той е добре. О, май, the fuck is shit dog. Първо искам на Еси. Може да го изглежда това. 100%.
Hvor er lista nå? Åh, nei. Hvorfor? Han sitter under videoen! Tjekkøy! The fuck, motherfucker, shit! Oh my... Oh! No way. Wait, what? Você é porque ele me cuida, não? E posle. Cadê essa? The fuck, mano? What? What? Cadê essa? Oh! Não, oh. Ai, essa! Ei! Quanto você me chupa nos rivais de tupi, nos botanhati? Essa é uma hidrata. Oh! Oh no, fuck me. No. Do I know? No. Tua beijo strahot. Esse gás segunda. Agora é só para falar que não escreveu isso, que não é por causa de tudo. I believe I can fly. Bom, I believe I can touch the sky. Bom, I believe I can fly. I believe I can die. I died. Окей, хора, това е този епизод. Днес към много цувки. Клекнете ми камбанката, може да го лайкваме. И хай, чао, хора!